Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Вирусът и дългото възстановяване на икономиката, говори бившият финансов министър и вицепремиер Симеон Дянков. И още, за ваксините и нашия имунитет, в студиото вирусологът професор Радостина Александрова. И така, първият ни разговор ще е с събеседник отвъд океана. На скайп линията от Вашингтон е Симеон Дянков, бивш финансов министър, бивш вицепремиер. Здравейте, господин Дянков. Здравейте на вас и на вашите зрители. Коя е голямата тема в Америка и за американеца днес? Защото допреди няколко дни тревогите ви бяха заради необичайния арктически студ в Тексас и жертвите, които взе студа. А сега, преди часове, заради часовата разлика вчера, всъщност, при вас е имало една печална церемония. Отбелязахте паметта на жертвите на COVID-19. 500 000 души. Коя е по-голямата тревога сега? Най-голямата тревога вече близо година. Това са жертвите от COVID. Наистина печална нота вчера от президента Байден. И всъщност той обяви 5-дневен траур в Съединените щати заради 500 000 жертви вече на COVID. А в части на Съединените щати всъщност вируса продължава да вилне, въпреки ваксините, които вече почват сравнително добре да се развиват от гледна точка на разпространение. Понеже споменахте ваксините, кажем, че в студиото в момента вече и професор Радостина Александрова, с която ще разговаряме за здравната страна на въпроса. За вас по-скоро ми се иска да поговорим обаче за икономическото измерение на тази вакцинация. В България почти половината се притесняват от българите да я сложат. Какво означава обаче това от гледна точка на икономиката и очакванията, които имаме да си стъпи на краката? Това означава забавене на излизането от икономическата криза, дълги и мъчителни месеци за част от нашия бизнес, като се започне от туризма, който много зависи от това, като се мине през транспортната индустрия и много други бизнеси, които зависят от социални контакти. Така че колкото по-бързо България успее да влезе в добри темпове на вакцинация, толкова по-бързо ще се развие и българската икономика и ще излезем от тази дълбока криза. Тези страхове и опасения на почти половината от българите, всъщност, как да кажа, упрек, забележка ли се към управляващите, към техния подход и начина със справяне с ситуацията и с кризата? Нормално е да има съмнение. Тук в Съединените щати също има такива съмнения и по света. Просто в България винаги се съмняваме повече в нашите институции и дали това, което правят, е правилното. В случая е правилното и колкото повече хора по-бързо се вакцинират, за мен толкова по-добре и от здравна гледна точка, и както казах, от икономическа гледна точка. Тук в Съединените щати правим сравнението, както споменах вече, за да вървят по-бързо темповете в една част от щатите работи и армията, и американската армия доста успешно. Много доброволци работят, близо 2 милиона доброволци вече се вакцинирали и помагат на медицинските сестри, така че стигнахме до темпове около 1 400 000, 1,5 милиона вакцинации на ден. Доста над това, което беше по времето на президента Трамп. Всъщност двойно повече. Ако хвърлите поглед към Европа, частно се разбира си България, как стоим в тази гледна точка в сравнение с Америка? В Европа има повече съмнения, не само в България, но ние българите повече се съмняваме в това какво правят държавните институции. Някой път с право, в случая според мен правителството и нашия медицински бранш си вършат добре работата и колкото по-бързо това може да стане, пак казвам, толкова по-добре. Защото да не забравяме, пролета почва туристическия сезон, ако ние не влезем в него, каквото и да прави правителство, каквото и да правят нашите фирми, просто няма да има полети от останалата част на Европа и ще се загуби и този туристически сезон. Това не бива да се случва. А господин Дянков, случи ли се онзи апокалиптичния сценарий, за който мнозина икономисти и ваши колеги предупреждаваха в началото на пандемията, че ще сполети икономиките и световната, европейската и българската, разбира се?
Не се е случило и точно затова аз апелирам за по-бързо развитие от гледна точка на вакцинациите в България, за да не влизаме в него. Защото миналата година все пак имаше и в фирмите, и в правителствата в Европа имаше значителни финансови резерви и те бяха използвани къде по-добре, къде по-бавно, както в България, но имаше все пак някакъв финансов резерв. До тази година вече фирмите имат много по-малък резерв. И макар, че Европа би трябвало да помага, това идва с закъснение. Точно затова не трябва да губим дни или седмици в вакцинациите, за да можем да си обратно вземем туристическия бизнес, който миналата година позагубихме, транспортния бизнес, да отворят заведенията, въобще да се чувства икономически живот. Да си вземем живота в ръце обратно, всъщност. Нали така? Няма друг, който да ни го даде. Помните приказката за неволята. Сега е време ние да си вземем живота в ръце и от тая гледна точка ме радва, като виждам по вашия екран хора, които доброволно отиват и си взимат вакцинациите. Това само ще помогне на всички. Хайде да видим обаче каква е перспективата за американската икономика, респективно за европейската и българската. Какви са ви очакванията от тук нататък? Американската икономика почва да се развива вече. Виждаме първи седмици на по-добро развитие и от гледна точка на вакцинации, и от гледна точка, че се отварят вече някои от щатите, които положението беше по-сложно. Но тук разликата е, че федералното правителство помпи постоянно огромни суми в икономическия живот на страната. И днес, всъщност, буквално преди 30 минути, президента Байден, или по-скоро Белия дом, обяви още около 600 милиарда долара помощ за малък бизнес. Веднага, още днес, вместо да измислят схеми през Българска банка за развитие или къде ли не, както в България дълго време се чака, просто днеска излязоха и обявиха през техните сметки в данъчната система в рамките на следващата седмица около 3,7 милиона малки бизнеси американски ще получат по 60 000 долара. Огромна сума, обща, но тя ще помогне на тези бизнеси да минат през следващите 2-3 месеца. Господин Дянков, вие леко изкритикувахте току-що управляващите, но те пък са много доволни от себе си. Казват, че най-добре се справят в кризата. Мисля, че има още много какво да направи правителството. То закъсня много силно с бизнес мерките си, с мерките за бизнеса. И макар, че има доста хвалене, все пак не трябва да забравяме какви са данните. Данните в България са, че се вдигна значително безработицата. Една значителна част от тези безработни щяха да са на работа, ако правителството на време си беше свършило работата. То не си свърши на време работата. Мерките за бизнеса в България закъсняха значително. Сега някои почва да се развиват по-добре, но аз точно за това апелирам колкото по-бързо можем да излезем и от здравната криза. Знам, че това зависи от много хора. Толкова по-малко ще зависим от тези програми на правителството, които в България обикновено закъсняват и тази криза не беше различна. Закъсня се в България. Сега вие казвате закъсня се с мерките. Въпреки това да попитам, средствата, които са отпуснати под формата на различни мерки, достатъчни ли са? Или управляващите можеха още повече да отворят кесията? Средствата не са достатъчни. Трябваше да се отвори кесията още миналата година много по-значително, точно с тези директни мерки за малкия и средния български бизнес. Сега също трябва да се отвори повече държавната кесия, още повече, че от Европа ни дават безплатни пари, безплатни заеми практически. Така че ние трябва колкото може повече работни места да запазим или даже да създадем нови сега, за да можем ударно да излезем от кризата. Макар, че има доста хвалене, разбира се, всяко правителство се хвали. Да не забравяме, че за сега поне икономическата перспектива за 2021 година е икономически растеж под 3%. Давам сравнението с Съединените щати, много по-богата икономика, по-бавно би трябвало да се развива. 5,7% е икономическия растеж, който се очаква тази година. Има още много това правителство какво да направи. То дължи на бизнеса. Господин Дянков, вие не видяхте ли какво казва агенция Fitch в доклада си? Повиши перспективата на кредитния рейтинг на страната от стабилна на положителна. Това какво означава? Това широко беше, как да кажа, подчертано, цитирано от премиера и управляващите.
идват избори, е нормално да се хвали правителство за това, което е направило, и те наистина правят някои добри стъпки, макар пак казвам с закъснение. Агенция Fitch наистина ни подобри не рейтинга, както правителство от време на време говори, а перспективата за рейтинга, което означава, че в следващите 2 години има вариант да ни се вдигне и рейтинг. Добра стъпка, но между другото в същия ден, в България това някакси не се говори, в същия ден се подобри перспективата точно от същата агенция, точно по същия начин и на съседна Турция. Така че не е, че изведнъж България е станала отличника в региона. Турция с много по-значителни макроикономически проблеми също получи положителна перспектива. Защо? Точно заради започването на процеса на вакцинация. Аз очаквам в скоро време, че голяма част от европейските държави, където ваксините вървят по-бързо, ще получат такава перспектива. За мен най-важно е държавата, правителството и това и следващото да помогнат на бизнеса сега, а не просто да се изчаква и тази пролет и лято, кой сектор ще е в трудна ситуация. Тоест, господин Дянков, ако ви попитам икономически добре ли стои България или не, и да сме благодарни на валутния бор, това ли ни казвате сега? Казвам, че България се справя средно. Не сме отличници в развитието на икономиката ни по време на кризата. Има много още какво може да се направи. Има финансов ресурс и в нашето правителство, и в Европейската комисия, и той трябва да се използва. Правителството изглежда изморено. В смисъл, има някои мерки, които работят. Има мерки, които би трябвало да проработят, но все още не съществуват в България за малкия и средния бизнес. Тези мерки ни трябват сега, не след 3 месеца или след 6 месеца. Нулева година или растеж, какво очаквате за тази година за българската икономика? За момента вървим към малък растеж, 2-2,5%. Това е определено недостатъчно за българската икономика, особено защото големи отрасли, където работят много хора, туризъм, транспорт, казах, социалната сфера, всъщност не се развива. Е по-скоро нулева година. Точно там трябва да насочим мерките, за да можем поне над 3% да надскочим тази година. А и да не забравяме, че винаги има изненади. Да носа по-положителни изненади тази година, но ние трябва да сме готови и за трудна година от гледна точка на това, ако нови варианти излезат и тези ваксини не могат веднага да се справят. Точно за това правителството трябва да помага сега, а да не чака изборите. Ще трябва ли да се актуализира бюджета според вас или ще издържи така, както е програмиран? Следващото правителство определено ще трябва да актуализира бюджета. За мен са важни секторни политики. В сектор туризъм тръгнаха някои благодарение на министър Николова, но в другите сектори няма такива политики, а те са нужни. Къде очаквате такива конкретни политики? В кои сектори е наложително? Сектор транспорт определено е необходима такава политика и почти всяка европейска държава има вече такава политика. В селското стопанство очаквам да се наложи някои такива политики, особено като дойдем до пролета и до лятото. И някои от индустриите, като мебелна индустрия, които всъщност много зависят от търсенето на пазари, които в момента също са тежки, като Турция, там според мен също трябва такава помощ. В края на миналата година слушах една ваша прогноза, че май няма да ни се размина без промяна и вдигане на данъците. Още ли смятате така? Да, смятам така. Няма да е тази година. Това е изборна година, но според мен до 2-3 години ще се наложи вдигане на данък ДДС. Не го пожелавам. Искам да подчертая това. За мен това не е добре за икономиката. Но просто по начина, по който се подходи към икономическата ситуация миналата, а и за сега тази година, и особено пенсионната реформа, която някак си се върна назад, определя това, че трябва да се дигат данъци. Много ви благодаря, господин Дянков, за това, че бяхте гост и направихте този коментар за зрителите на Още от деня. Симеон Дянков, бивш финансов министър и бивш вице-премьер със съвети отвъд океана. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите. Както разбрахте, в студиото вече професор Радостина Александрова, вирусолог, ще отговаря за всичко, което ни интересува за ваксините. И така, следващият ни гост, професор Радостина Александрова, доктор вирусолог към Института по експериментална морфология, патология и антропология, БАН. Здравейте! Здравейте! Вакцинирахте ли се? Още не, но ще го направя в най-скоро време. От няколко дни виждаме опашки
за ваксини. Въпреки опасенията и въпреки изследванията, които ни кажат, че повечето от половината българи имат своите така резерви и не желаят да се ваксинират. Смятате ли, че този процес е обратим? И трябва ли всъщност? Ами, аз се надявам, че здравия разум ще надделее. Чухме преди малко звук от вятъра на Марс. Вярвам, че всеки от нас ще чуе и звука на здравия разум в себе си. Истината е, че ние се състезаваме с вируса в момента. И ако преди дори 2 месеца разполагахме само с маски и дезинфектанти, то днес на наша страна е и ваксината. Добре, обаче ето сега, вчера, например, от щаба, здравните власти и премиера се скараха, че единствено българите сме обсъждали и сме сравнявали различните марки ваксини, че само ние водим такъв разговор. Всички нас да ни нахокат, професоре. Какво разбрахте вие, учените, за ваксините, тяхното действие и ефикасност до този момент, тези, които са на пазар и се използват? Говорим за тези срещу COVID-19. Говорим за тези срещу COVID-19, разбира се. Ами те са 2 вида. Знаете, това са РНК-ваксините на Pfizer, BioNTech и Moderna от една страна и тази, която е на AstraZeneca. Те са всъщност в Европа, но разбира се има и други ваксини. Това са убитите ваксини, които произведе Китай. Също така аденовирусната ваксина Спутник, руската ваксина. Ами вижте, всяка една ваксина, за да стигне до там да е разрешена от съответните регулаторни органи, значи тя е отговорила на едни много сериозни изисквания за безопасност и за ефективност. Така че не би трябвало да изпитваме към тях недоверие в никакъв случай. Чували сте, сигурна съм, че и вас са ви питали, кажете сега, защо толкова бързо? Нали? Съмненията, че толкова бързо бяха направени, пък съмненията, че едните са качествено нов тип ваксини, че другите каква ли пък има ефикасността. Въпрос на комуникиране ли е? Или наистина има основания да се притесняваме във всичко това? Аз мисля, че винаги е добре комуникацията да бъде все по-добра и по-добра. И тук мога да дам пример с това, че една цифра 6, например, ако е между нас, вие ще я видите като 6, аз като 9 или обратното, което не означава, че не сме прави и двете. Да, ние трябва да се научим по-добре да комуникираме специалистите. Това е едно на ръка. Трябва да имаме по-голямо доверие в науката и в медицината. Защо толкова бързо обаче се случи всичко и дали наистина е толкова бързо? Ами не е толкова бързо, защото зад всяка една ваксина стоят десетилетия работа. С РНК като терапия света се занимава от 1990 година. Това са вече 30 години. Що се отнася до аденовирусите, да, сега за пръв път ги използваме като ваксини, но всъщност те се използват много често в генната терапия на раковите заболявания и на практика поне от 20 години са най-често използваните вектори там. Така че, като се има предвид това, колко далеч е отишла науката и медицината, като се има предвид това, че имаме много голям опит с подобните на този вирус, SARS-CoV-1 и MERS-CoV-1, където учените също опитаха да направят ваксини и дори да не го направиха, те получиха много ценни уроци. Като се има предвид и това, че всяка една от компаниите, която тръгна да създава ваксини, всъщност има за себе си един много сериозен опит в използването точно на тези платформи при други ваксини и успехи в това отношение, като се имат предвид огромните средства, огромният ресурс и човешки ресурс и финансов, който беше впрегнат, не, ваксините се получиха съвсем навреме и да, науката е точно за това да решава проблеми и да ни помогне да излезем от кризата, в която се намираме. Ваксините ще ни помогнат да не се разболеем, ще ни предпазят да не се разболеем или ще ни помогнат да изкараме по-леко вируса, ако се заразим? По принцип, ваксините, това, което знаем въобще за ваксините до момента, е, че те ни помагат да не се разболеем или ако все пак се стигне до разболяване, всъщност да не се стигне до сериозно заболяване. И веднага мога да дам пример, да речем ваксината срещу хепатит Б вирус, която е много по-добре позната от тези срещу COVID. Тя също не може на 100% да предотврати острата инфекция, но тя напълно предотвратява тежките, увреждащи, животозастрашаващи хронични състояния, водещи до инвалидизиране, а може и да бъдат животозастрашаващи. Кога получаваме имунитет? Може би след коя доза за първи път се получават такива антитела значи, и за колко време? Отговор всъщност трябва да започне да стартира още когато получим първата, когато влезем в първата среща, било то с вируса, било то с ваксината. Той си има своята динамика, има си своите етапи. Ваксината всъщност наподобява това, което се среща, което се случва и при естествена инфекция. Така че общо взето началото, може би, ще бъде 1 седмица след първата ни среща с вируса, съответно с ваксината, но за да може напълно да се разгърне, са нужни, може би, 2-3 седмици. Много е важно, между другото, това да кажем, че
от ваксините, които имаме досега, сме научили, че повечето от тях първо наистина имат нужда от втора доза, така нареченият бустер, чиято роля е да упразни паметта, която сме получили при първата вакцинация, тъй като идеята на вакцинацията е да създаде точно имунна памет, каквато създава и естествената инфекция с вируса. Така че втората доза трябва да я упразни и да осигури един по-продължителен и ефективен имунен доза, отговор. Много е важно разстоянието между тези два интервала. Защо? Какво? Ами, то е важно, защото е хубаво първата и втората доза да си помогнат, така че ние да изградим възможно най-оптималния имунен отговор. Трябва да е по-голямо тогава разстоянието или по-кратко? Значи, точно това е доста интересно. По принцип, опитът, който имаме с ваксините до сега, показва, че нали, в зависимост от това, коя е ваксината и за какво става дума, разбира се, интервалите са различни. Сега ние имаме един съвсем нов вид ваксини, разбира се, така че тук ние тепърво уточняваме тези интервали. Но именно по тази причина не бива да се учудваме, че в момента текат и такива проучвания и непрекъснато уточняваме този интервал. Ето, виждате едно от последните проучвания, което буквално беше публикувано вчера в списание Lancet. Става дума за ваксината на Оксфорд и AstraZeneca. А то показва, че тогава, когато двете дози се поставят в интервал, който е между 12 седмици и повече, всъщност ефективността е някъде около 80%. И антителата, които се образуват, са два пъти повече, отколкото ако интервалът е само 6 седмици или по-малко. Така че дори и интервалът е много важен за ваксините. Учените, имате ли вече отговор на другия важен въпрос? Колко дълго време ще имаме имунитет, след като си поставим и двете дози? Ние няма как да имаме такъв отговор рано в момента, още, тъй като просто ни е нужно време. Но това, което знаем за вирусната инфекция и което беше публикувано в, мисля, че в Science беше наскоро, това е, че поне 6 месеца след срещата с вируса, всъщност ние имаме имунен отговор. Така че това със сигурност бихме могли да го очакваме. Сега като казвам 6 месеца, не казвам само 6 месеца, просто към момента имаме информация за този период от време. Но това не означава, че няма да и повече. Да, и понеже много хора задават въпроса, кое е по-добре сега, да преболедуваме естествено или да се вакцинираме, това също е един много важен въпрос. Разбира се, че когато се разлучва една естествена инфекция, всичко в имунният отговор се случва от А и Б, както от А и Б до Я, както сме го учили в учебниците. Но сами разбирате, че голямото предимство на ваксините е, че изграждаме имунен отговор без риск за нашето здраве, без да се разболеем. И още нещо. Нека не забравяме, че вирусите имат уникалната способност да се крият от нашия имунен отговор. Те крият своите белтъци, които нашата имунна система разпознава. Или пък самите вируси продуцират фактори, които потискат имунната система. Така че нали разбирате, че когато вируса поднесе на нашия организъм и представи на нашата имунна система точно структурата, вирусната, срещу която тя трябва да изгради имунен отговор. И тази структура не е скрита, няма как да бъде скрита, няма ги онези фактори, които помагат на вируса да потиска имунният ни отговор. Сама разбирате, че ваксината всъщност може да бъде много, много по-ефективна. И типичен пример в това отношение, ако искате, ваксината, която е срещу човешкият папиломен вирус, който в естествени условия много слабо може да провокира имунният ни отговор, но ваксината, която съдържа концентриран точно структурата, която е нужна за провокация на имунен отговор, която не съдържа тези фактори, които му помагат да бяга, да потиска имунната ни система, си върши перфектно работа. Сега, като се говори за перфектно свършена работа, учени, ако не греша, от Оксфорд, бяха казали, че ще се правят изследвания за комбиниране на различни ваксини. Точно мисля, така, че между тяхната и на Спутник. Нали? Точно така, така, да. Правят ли се вече такива тестове? Да, работи ли се в тази посока? Поне според съобщенията, които идват от ваши колеги много често, но би трябвало през февруари вече да са стартирали такива проучвания. Това изобщо не е учудващо. Идеята да се комбинират ваксини не е от вчера. В конкретния случай идеята да се комбинират два различни типа ваксини, каквито са РНК ваксините и аденовирусните векторни ваксини. Това не е случайно, защото той изписание Nature писа по този повод. Може би РНК ваксините така са доста силна страна в създаването на хуморален имунен отговор. Пък в съчетание с ваксината на AstraZeneca се оказва, че РНК ваксина и AstraZeneca всъщност дават много по-добър клетъчен отговор, отколкото всяка една от тези ваксини по-отделно.
това е един... За сега този успех е само при лабораторни животни, но ще видим дали ще се повтори. Второто нещо, което се прави, това е комбинация между AstraZeneca и Спутник. Те подписаха такова споразумение още в началото на месец декември. Тук пък идеята е на AstraZeneca да комбинира своята ваксина с един от аденовирусните вектори на Спутник. Голямото предимство ще бъде, че всъщност, понеже това са два различни аденовируса, аденовируса първият, който влиза с първата ваксина в нашия организъм и който сам по себе си може да предизвика имунен отговор, този имунен отговор няма да намали ефективността на втората доза, която ще бъде въведена с друг вектор. И като стана дума за ваксината Спутник, може би тя пък е един много добър пример точно за това, че тя е една хитероложна, т.е. комбинирана ваксина. Но тя не е одобрена още в Европа. Дози... Не, става дума за това, че двете дози се подават с различни вектори. Ето ви един пример за комбинация. И още един пример за комбинация от 2009 година. Има една публикация, която показва, че подобно комбиниране на експериментална ваксина срещу ХИВ, първата пак е такава вирус векторна, а пък втората е субединична, се оказва много по-ефективно, отколкото двете по-отделно. Така че да, има хляб в комбинациите, но какво ще се случи, предстои да видим. И специалистите предупреждават да не избързваме преди да сме получили и видели резултатите. Да, всъщност мнозина трябва да вземат за себе си избора коя ваксина да си сложат. И изборът им трябва да бъде добре информиран. Отговорност, която като че ли обаче се хвърли основно на плещите на личните лекари. Да, не знам до каква степен наистина те могат да преценят на този етап коя ваксина за кой пациент е подходяща. Имам предвид за хронични заболявания, бременни, кърмещи. Ами, значи, вижте, истината е, че ние в момента се учим. Наистина се учим, тъй като това е нов вирус, ново заболяване, нова ваксина, дори платформите, виждате, че са нови. Няма начин в момента да няма такъв елемент на натрупване на знания, задаване на въпроси. И въпросът е, че всеки отговор поражда пък нови въпроси. За момента това, което знаем, е, че и РНК ваксините, и аденовирусната ваксина са разрешени за приложение при хора над 18 години, тази на Pfizer и BioNTech е над 16 години. Така че към момента аз мисля, че нямаме така основание да имаме някакво по-специално отношение към която идея от тях. Разбира се, от вирусологията знаем, че по принцип има ваксини, които не са подходящи в някои случаи. Веднага мога да дам пример. Това са така наречените отслабени живи ваксини. Тогава, когато вирусът е отслабен и не може да ни разболее, но пък предизвиква имунен отговор. Такава ваксина обаче в случая няма. Въобще мисля, че само една-две ваксини, доколкото знаят, такива се подготвят също. Да, аз исках и за тях да ви питам. Те ще бъдат ли с нещо коренно различни от тези, които вече са одобрени и се използват значи, в Европа и това, в Штатите? Което го има и което в някои страни вече е одобрено, това са убитите ваксини, на които произвежда Китай, Синофарм, Синовак, има и други, разбира се. Това са ваксини, които използват цял вирус. Той е напълно инактивиран обаче, така че няма как да предизвика заболяване. И предимството на тези ваксини е в това, че те са класически ваксини, т.е. те са много по-добре познати и много по-лесно могат да бъдат съхранявани. Така че в това отношение това са нали, въпросните убити ваксини. Това е, което знаем за тях към момента. Имате ли вече някакви наблюдения учените за честотата на нежелани реакции? Честотата на, нежеланите реакции беше съобщена по принцип в края на самите клинични проучвания. И общо взето те са доста сходни при трите ваксини. Нали, става дума за локалните реакции, които са болка на мястото на инжектирането, може да има реакции от страна на лимфните възли от тази страна, но може разбира се да има и общи реакции от типа на повишаване на температурата. Не, нещо необичайно. Това се случва и при други главоболие, болки в стави и в мускули, но това са сравнително по-чести събития. Те се случват примерно при 1 на 10, 1 на 100 и така нататък. Що се отнася до редки събития, има такива събития при ваксините описани, които се случват, да речем, в 1 на 100 000, 1 на 1 милион, 1 на 2 милиона случая. Така че това би могло да стане ясно, когато бъдат много голям брой хора ваксинирани. Но така или иначе, винаги има един премерен риск. От една страна ползата от ваксината, от друга страна рискът, която идея ваксина носи. Да. И в случая мисля, че всичко е в полза на въпросните ваксини. Колко души трябва да се ваксинират в България, за да има смисъл всичко това?
Ами ако говорим за така нареченият колективен имунитет, той се изгражда на основата на хората, които вече имат имунен отговор, поради това, че са преболедували и разбира се тези, които се вакцинират. До сега се смяташе, че може би 60-70% от хората трябва да имат имунитет, за да бъдем колективно защитени. Появата обаче на новите щамове, които са много по-добре приспособени за предаване от човек на човек, кара специалистите да смятат, че може би това няма да е достатъчно и този процент трябва да е по-висок, може би 80%. А ваксините обхващат ли тези нови варианти и щамове? Да или не, Бърсотова? Във всички случаи ще помогнат, ако не е напълно да се избегне боледуване, то да протече много-много по-леко и да се избегнат тежките случаи и смъртните случаи. Това не е очудващо, тъй като клетъчният имунитет се очаква да работи, а пък антителата, участъкът срещу който се образува антитела, ние образуваме срещу десетки участъци там антитела. Дори да има промяна в някой от тях, другите ще продължат да се разпознават от антителата. Професор Радостина Александрова, вирусолог, благодаря ви за този коментар. Така се разделяме. Довиждане!